От 29 юни до 2 юли 2023 година в Дом Тракия, град Варна, се проведе втория международен фестивал на изкуствата «Тракия – земята на Орфей», организиран от Тракийско дружество «Капитан Петко Воевода», град Варна, район «Младост», община Варна, Сдружение «Литературно общество» с финансовата подкрепа на община Варна чрез фонд «Култура». Събитието беше посветено на 120 годишнината от Илинденско-Преображенското въстание 1903 година. 175 годишнина от рождението на Христо Ботев, поет, революционер, национален герой. И 145-та годишнина от рождението на Пейо Яворов, войвода на българската Македоно-Одринска революционна организация и един от най-големите български поети на 20 век. В организационния комитет на конкурса бяха Румяна Вълчева, председател на Тракийско дружество «Капитан Петко Воевода», град Варна, господин Христо Христов, кмет на район «Младост», град Варна, и председател на Световния парламент на българите по света, Теди Генев, поп-изпълнител, композитор и текстописец, Юлиана Гюзелева, историк, арт-менеджер и координатор на фестивала, Борислав Борисов, член на управителния съвет на Тракийско дружество «Капитан Петко Воевода», град Варна. Втория международен фестивал на изкуствата «Тракия – земята на Орфей» се проведе в рамките на 4 дни, беше интересен и жанрово разнообразен. Участниците бяха разпределени в 4 възрастови групи и бяха оценявани и класирани от авторитетно жури с председател известната поп-певица Мими Иванова. Останалите членове бяха Теди Генев, Кичка Христова, народна певица, хоров диригент и вокален педагог, Данчо Радулов, композитор, диригент и педагог, Тодор Тодоров, хореограф. Журито беше попълвано от подходящи и изявени специалисти в конкурсите за класически и модерен балет, латино и хип-хоп танци, художествено слово и театрални миниатюри. Първият ден на събитието започна с международна писателска среща с основни теми – Пътят на Ботев към безсмъртието, Революционерът, поетът, публицистът и човекът Ботев и Румъния, Светът на Яворов, неизменната тема за морето и любовта. Партньори на събитието бяха Сдружение «Литературно общество Варна» с председател Станислав Пенев, Клуб на дейците на културата и Регионална библиотека град Ловеч и с участието на делегация от Демократичен съюз на българите в Румъния, които бяха сърдечно посрещнати при пристигането си. Творбите бяха оценени от жури в състав. Председател академик Марин Кадиев, председател на независимите български писатели и поети. Станислав Пенев, поет, председател на Сдружение «Литературно общество Варна». Юлиана Гюзелева, историк и арт-менеджер. Приветствие поднесе Румяна Вълчева, председател на Организационния комитет на фестивала. Скъпи гости, за мен е истинско удоволствие да ви кажа добре дошли в нашия дом, в дом Тракия във Варна, и така да ви приветствам за началото на тази международна писателска среща, част от втория международен фестивал на изкуствата Тракия – земята на Орфей, който започнахме миналата година с много ентусиазъм, с много желание да предоставим тук в нашия дом възможност за изява на всички видове изкуства. Румяна Вълчева поднесе почетен плакет на професор Лука Велчов, председател на Демократичния съюз на българите в Румъния. С благодарност, че сте тук и с пожелание за едно бъдещо сътрудничество, нека да ви остане за спомен от идването във Варна и в Тракийското дружество. И да изкажа радостта ми, че имам възможност да споделя няколко мисли с известни хора на България, с хора на културата, писатели. Това нещо е много важно и имам доста неща да споделя с вас и ще се радвам, ако ще бъдете вие съгласни с които ще кажа и ще твърде. Но преди всичко искам да ви поканя да не забравя да посетите град Букурещ, да се запознаете
с местата, където са творили, работили, мислили, обичали българските възрожденци. Стига да спомена за най-важните Христо Ботев, Васил Левски, Каравелов, Раковски и много, много други, отдали целия си живот за свободата на България. Плакет получи и Дуня Паланджияно от Гюргево, поет, публицист и общественик. И така с благодарност и разбира се с желание и за последващи срещи. Умута емоция. С много емоции и с много чувство. Се виждам, виждам се и участвам днес сред вас във Варна. Участвам в един голям празник на културата. В родината на Орфей. Който Орфей ни приема под звука, може би, на неговата лира. Лирата, на която е пел и омагьосвал зверовете. На този прекрасен фестивал на изкуствата. Каре се номеште Тракия Памонтон Виотел. Който е наречен Тракия Самата на Орфей. Приветствие поднесе и господин Христо Христов. Много се радвам да съм сред вас. Благодаря на община Варна, разбира се, за подкрепата. Благодаря на госпожа Вълчева за страхотната организация, която прави. Искам да поздравя нашите гости от Румъния с добре дошли. Искам да пожелая успех на всички ви. Дано фестивала протече добре, всички да са доволни и да се задълбочават връзките между нашите две съседни страни, защото с комшии се живее, не с роднини. Така че тези взаимоотношения са много важни за нас. Да се учим един от друг, както се казва, и да си помагаме. На добър час пожелавам на всички. Певецът Еди Генев поздрави всички със своята песен «Тракийска девойка». Обичам твоя искрен, твой слънчев сняг, тракийска девойко, сърцата са. Светът ми дръзка и нежна, идваш магична, идваш комлежна, идваш при мене, като моя съдба, идваш девойко с усмивка добра. Обичам косите ти, лъчи от небето, обичам ушите ти, царина моето. Малка вълшебница от малки неща, как твориш чудото на любовта. През първия ден се откри изложба от детски рисунки на децата, участващи в националния конкурс по изобразително изкуство «Красотата на Родоба планина, планината на Орфей». А през втория ден бяха връчени наградите на децата, участващи в конкурса. Специалната награда за детска рисунка беше връчена на Йоана Йорданова. В рамките на фестивала, тъй като е фестивал на изкуствата, ние обявихме и поредния конкурс за детска рисунка, като темата тази година беше «Красотата на Родопа планина, планината на Орфей». Затова и в залата сме изложили най-добрите рисунки от децата, които се получиха на тази тема. Йоана е за специалната награда. Здравейте, казвам на Юлиана Гюзелева, която е координатор на вече международният фестивал на изкуствата.
За втори път се провежда този фестивал. Миналата година беше национален, тази година вече е международен. Надгражда се, което е добре. Всъщност, кои са новите участници от чужбина? По време на първото издание на фестивала дойдоха едни приятели от Румъния и тогава някакси дойде тази идея да го разширим фестивала, да го надградим и да стане международен. Обърнахме се към Демократичния съюз на българите в Румъния, които са наши приятели, с председател професор Лука Велчов и с секретар господин Любомир Николов, и те откликнаха на нашето предложение да доведат участници от Румъния тук в Варна. И предварително ние отидохме в Румъния с Сдружение Литературно общество, което се явява съорганизатор на нашия фестивал от миналата година. И там на срещата ни в Букурещ решихме в рамките на фестивала те да дойдат тук и да направиме една обща писателска среща, която да бъде между български и румънски поети. И това беше първият етап, който да преминем към международния фестивал Тракия, земята на Орфей. И наистина те откликнаха. Тази година имаме участници в конкурсната програма от Румъния, от Букурещ и от Гюргево също. И така самият фестивал от национален се оформи като вече и международен. Тази година броят на участниците е по-голям, той е някъде над 200 участника, като разширихме и самите броя на жанровете. Ще изброя кои жанрове участваха. Разбира се, фолклора. Това е и обработен, и необработен фолклор. Също така поп-музиката участва с изключително участие на много интересни малки изпълнители от разнообразни поп-школи. Също така тази година се разшири инструменталното изкуство. Също така балета, модерен и класически балет. Също така и словото. Много участници имахме, деца, които тази година рецитират и Ботев, защото всъщност фестивала уважи и рождението, 175 години от рождението на Ботев и неговото творчество. С голяма радост отчитаме, че участваха много дечица, които рецитираха Ботев. Така че и словото активно участваше, а също така и театъра чрез театрални миниатюри. И така че почти се вписаха всички видове изкуства. Нашето желание е да разширяваме диапазона и се надяваме, че това ще се случи. Пожелаваме ви го от сърце. Конкурсната част на фестивала в различните категории се изявиха участници от 3 до 93 годишна възраст. В програмата на фестивала се състоя фолклорна вечер с участието на народната певица Кичка Христова. Отзвучават последните акорди на втория международен фестивал на изкуствата Тракия, земята на Орфей. За мен беше чест, че журирах този фестивал и всички участници, които с толкова сърце, с толкова душа и с толкова старание се бяха подготвили, за да представят своето изкуство, както пред журито, така и пред публиката. Като ръководител на творчески колективи, в ролята си на жури, първо, оценявайки участниците, се поставям на мястото на техния ръководител и си представям колко много труд, колко много всеотдайност, колко много вложено време, колко много любов се изисква, за да подготвиш определена песен, танц, поетично слово. Така че пожелавам на фестивала да пребъде във времето, на всички организатори и вдъхновители здраве, на всички участници и на техните ръководители благословение. На добър час! Рецитал изнесе и младия фолклорен изпълнител Петър Кирилов от град Попово и танцорите от детско-юношеската фолклорна танцова школа Тракийче с хореограф Тодор Тодоров.
Радвам се за това, че българската песен, българският танц продължава да живеят в сърцата на българина, на хората, които обучават млади изпълнители. Тази приемственост, която се вижда на сцената и от моят концерт с моите изпълнения, толкова много талантливи деца от Варна и гостите, които бяха на този фестивал Тракия, земята на Орфей, играха на моите песни. Приемствеността в българският фолклор е много важно нещо. Важно, защото както ние сме закърмени с българският фолклор, лично аз, от моята баба, от моето семейство, така и този фолклор, който е в други измерения, в друга форма, се предава на децата, точно в най-важната среда. А това е семейната среда, там откъдето всъщност се заражда искрата и пламъка, който продължава да гори в нас. И като изпълнители, и като творци, и като организатори на събития, и като хора, които искат да вървят по пътя на българският фолклор. Радостно е, че на този фестивал, освен деца, има и по-възрастни, има такива, които специално са дошли да участват на фестивала Тракия, земята на Орфей. Знаем колко трудни и динамични времена живеем и е похвално това, че са намерили желание, хъс, също така и средства, за да бъдат на тази сцена и да представят своя талант. Почетни гости на фестивала бяха и известните тракийски народни певци Тодор и Донка Кожухарови, които изнесоха концерт за всички зрители. Особено ми е приятно да приветстваме тук на този фестивал на изкуствата и известните изпълнители у нас, Донка и Тодор Кожухарови. Известни сте като тракийски изпълнители, но вие пеете от всички жанрове, от всички фолклорни области. И все пак, кое е специфичното, примерно, на тракийската песен? Орнаментиката каква е? Тракийската песен е една широка песен с по-голям тонов обем, диапазон, с много украшения и с много извивки, така както ги знаят повечето хора. И песен, която не е само в един ритъм, в един размер, а в няколко размери. Толкова е богата, толкова и в Тракия, на цялата страна има тракийци, които са пренесли тракийската песен, обичате и я разпространяват, и затова тракийската песен и чрез фестивалите в Стамболово стана още по-запеваема от професионалки, оркестри, от самодейци и така нататък. И все пак ходите по много концерти, там публиката коя песен иска? Има ли си предпочитания? Има, разбира се. Аз съм вече близо 47-8 години професионално на сцената и имам толкова хитове и на различни места различни песни харесват от моите, но най-много са Заженела се и Маринка, Андоне Бяло Бакалше, Тръгнала мома Диляна, Провикни със Стоян, Димо Изкасково, не мога да ги заправя, от Петко Избавинарска, от по-новото време. Така че радвам се и се гордея, че и дуетите се наложиха, левченските моми, мома Русокоса, с времето, вече 33 години е оркестър Южни ритми, откакто сме го основали със съпругата ми. И се радвам, че доста песни се запяха и се пеят и по фестивалите също личи. Слушай как свирят овчари, шарени медни кавали, момите песни как пеят и кръшни хора. Концерта на Теди Генев бе многократно аплодиран от участниците и публиката, преди награждаването на обичаните се изпълнители на фестивала. Запад, ако тръгнеш от морето, или на юг от синята река, говори ли на български сърцето, България си моята
страна. България вековна и красива, растат щастливи твоите деца. И знай, че любовта към те родино е вече роден в страст и светлина. Приветствам и Теди Генев, който всъщност е композитор, певец, творец и освен това е, може да се каже, бащата на този фестивал. Защото доколкото разбираме идеята за това мероприятие, за този фестивал на изкуствата, е точно твоя Теди. Всъщност как се роди, кое те провокира? Ами да, първо благодаря за поканата. Да, идеята е моя, бащата, как хубаво звучи бащата на фестивала. Благодаря ти. Идеята се роди спонтанно. Наистина много спонтанно. В един разговор тук в Тракийската организация с Руми Вълчева. Разговор какво може да се направи в бъдеще време, нали? И може би след ден-два аз така прецених, че един фестивал на изкуствата като цяло може да така да събере много хора, съмишленици на Тракийската организация, много хора обичащи България, защото Тракия и България в крайна сметка. И идеята наистина е моя, името на фестивала също Тракия, земята на Орфей, но много е хубаво да дадеш идея, но още по-хубаво е когато някой застане за тази идея. А в случай аз благодаря на Тракийската организация в лицето на госпожа Румена Вълчева за това, че подкрепиха тази моя идея и ето вече втора година имаме фестивал, вече международен фестивал на изкуствата Тракия, земята на Орфей. Само искам да споделя, че участниците в този вече втори международен фестивал са повече от първия, което показва, че ние работим в правилно. Българио, единствена си ти, за мен няма друга като тебе. Българио, единствена си ти. Известната наша певица, обичаната Мими Иванова, беше председател на журито във второто издание на фестивала на изкуствата. И все пак, почти може да се каже, че основната отговорност се пада на вас като арбитър, да сондирате всичките мнения на вашите колеги от журито. Кое се оценява по-лесно? Говорим за изпълнителското изкуство, вокалното изпълнение. Дали при народните, фолклорните песни или при поп и джаз изпълненията? Всичко е и лесно, и трудно. Защото гледаме да сме прецизни, да уважаваме таланта на хората и вече няма никакво значение в какъв стил пеят. Просто гледахме да сме много, много, много прецизни. Трудно е, защото наградите са малко, изпълнителите са много и трябваше наистина да отсяваме от доброто най-доброто. А вашите лични наблюдения, младото поколение, към кой жан се ориентира, защото има вече така и школи, клубове по народни хора, народно пеене, поп, джаз, изпълнения. Вашата статистика лична? Да, всеки си ориентиран там, където какъвто стил музика харесва. Но аз искам да спомена нещо друго. Много се радвам, че младите хора се завръщат към фолклора. Дори има хоротеки, много са ентусиазирани, обичат да пеят народна музика, обичат да танцуват народни хора. Нещо, което по мое време, когато аз пеех, сякаш бях в апогея си, сякаш не беше така. Сякаш всички бяха ориентирани към рока, към поп-музиката. Сега вече виждам колко много млади и малки деца се интересуват от фолклор, което е прекрасно. Това е основата. Ако трябваше да поднесете 15 лалета, на кого? Или може би трябваше да дойдете с няколко букета от по 15 лалета? С кофи с цветя от 15 лалета, с букети от 15 лалета, на всички бих подарила, защото този празник в продължение на 3 дни, макар че сега се чувствам доста уморена, вече сме на финала, ще раздаваме наградите, си заслужаваше и винаги след
такова събитие, си отивам толкова удовлетворена, щастлива, благодарна на добрата атмосфера, на добрите усмивки, хората, които прегръщат се, харесват се, обичат се по най-човешки начин. И това е един празник и балсам за душата. Така че на всички букет от 15 лалета. Управителният съвет на Тракийско дружество капитан Петко Войвода, град Варна, изказа сърдечна благодарност на всички участници във фестивала за техните талантливи изпълнения и на техните художествени ръководители, на високопрофесионалното и обективно жури, на екипа, организирал и провел фестивала, на всеотдайните доброволци, които съдействаха за доброто му протичане, а също така и на публиката, която присъства на всички изяви през фестивалните дни на Международния фестивал на изкуствата Тракия, земята на Орфей. Че този фестивал Тракия, земята на Орфей е организиран от Тракийско дружество капитан Петко Войвода с финансовата подкрепа на община Варна, район Младост и лично господин Христо Христов, кмет на район Младост, който е тук. Хотел Сириус и доктор Иван Иванов, управител на градска болница, член на управителния съвет на нашето дружество. А в тези три фестивални конкурсни дни, тъй като самия фестивал беше 4 дни, започващ с международната писателска среща, така, в тези три фестивални дни вашите талантливи участия оценяваше жури с председател любимата Мими Иванова. Чаровната Кичка Христова. Музикант, диригент Данчо Радулов. Любимия ни поп-изпълнител, който допреди малко пееше пред вас, Теди Генев. И прекрасния хореограф Тодор Тодоров. И знам председателя на дружеството. Поднесе този хубав букет. Вечно благодарим. Вечно ви благодаря всички, бъдете и живи и здрави! И краят на един прекрасен фестивал дойде с песента, с която го открихме. Тракийска девойко, изпълнена от незабравимия Теди Генев. Обичам твой мистер, твой сънче сня. Тракийска девойко, сърцата Yeah.